Нашето вълнуващо приключение започна така. Интервюта, направени с местните медии преди да отпътуваме за Варна. All the missing pieces of my heart, they finally collide. So start time right here in the moonlight. В ранния час още сме сънени. Започнахме да усещаме предстоящите емоции. Проверка на най-важния багаж. За едни това е банския. За други математиката. Най-после пристигнахме на гара Варна. Този автобус ни отведоха до хотела. Забелязахме, че Варна е много красив град, почти като Шипка. И тук, в хотел Делфин, дългото пътуване приключи. Познайте какво се случи след минутка. Следва откриване на фестивала с карнавално шествие по централната улица на морския град. Вижте другите участници в Нашето ежедневие закуска, пътуване към залата, гледане на филми и други проекти. Обществото, това че са различни. Краката ми трепереха. И моите. We're like fireworks and symphonies exploding in the sky with you. Нямаше скука, дори като чакахме автобуса. Обичате ли я? Разбира се. Когато се нанесахте да живеете, защо избрахте точно Варна? Защото тук се уча, тук живее, тук ми е семейството. Варна ли сте? Да. Добре. Обичате ли Варна? Разбира се. А защо? Защото сме родния град. Някакви, например, отличителни знаци на Варна, нещо, което вие обичате най-много и близко до Не сърце? мислете, че е лесно. Все пак имахме добри попадения. Заслужена почивка в края на изморителния ден. Такъв е живота на фестивала Арлекин. И отново шествие. Финално този път. Предложиха ни да водим шествието. Мислихме, че защото сме най-малките участници. Повече ви харесва тук или? Тук ви харесва повече. И на двете места. Поравно, нали? Така е най-добре. Няма никой да се кърпа. Бяхме щастливи да участваме в големия филм на Арлекин. Спечели филма Неканен гост, читалища си на Шипка. Айде всички, отивайте! Отивайте! Много емоции ти разплака половин залата.
усмивка сега, този момент все пак изгрява. И благодаря ти за този филм. Искам да благодаря много на всички хора, които ме подкрепяха и също да моля всички хора да бъдат да са по-щастливи с хората като мен, да не ги изолират. В този момент се губи. Добре, че беше заснето. Това беше почти всичко. И ние така. Това са всички наградени участници. Видяхме много интересни филми и проекти. Дигни. Много сме щастливи, че точно нашият филм беше отличен и взе най-голямата награда. Не, много е красива. Тя е... Значи, Ма ви знаете ли какво ще стане дизайнер сега, като си пригласим? Направо ние ще сме VIP. Ами заслужавате! Magic System, Red One, Shawty. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met l'ambiance à gogo. Tous ensemble, on fait le show. On t'invite à la magie. Y a pas de raccourci. On fait le show. On t'invite à la magie. Y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. C'est bien faire la folie. On t'invite à la magie. Y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh. C'est pas seulement pour les bobos. Nous on vient dans nos mambo. Mon ami, si tu as le niveau,